Моля? Моля? Как си карти? Нали трябва сега да разчупам обстановката тук сега? Добре, здравейте, заповядайте, седнете. Мерси. Може ли да ви помоля да си говорим на чи? Как да си говорим на чи? Как? На чи? Не на ви, на чи. Не си ли сещаш? В смисъл на Не чи? разбираш ли, човек? На чи? На чи? Разбирам бе. В смисъл на ти. Да, на чи. На чи. Ами добре. Нека си говорим на чи. Носиш ли си бе? Сиви. Не, че, нищо ли, аз съм по-розово, какво сиви? Да, виждам, ама имам предвид сиви. Дали носиш автобиография? Ти наистина малко объркана, мама. Както и да е. Кажи къде е била първата ти работа. Ами до пето. Ти извинявай, аз не ужасно разбера. Ами до пето бе и до пето районно. До пето районно? Да. Ими нищо, уволниха ме. И защото... Ими, ти да знам, човек, шефа му уволни, работих на каса и виках на клиентите, минете при мен и той ме чу и ме уволни. Много тъжна история. Направо ще му разплачеш. Друго можеш ли да ми кажеш сега? Че мое естествено. И какво е то? Ами, мой прави писи. Пици? Да. Чудесно. Как приготвяш пиците? Ами как? Пикай и готово. Как така пикаеш? Върху пицата ли пикаеш? Къде върху пицата бе? Пикай и готово. Да не е сурова, да не едеш сурова. Печеш я? Даде, аз той казах, бе, човек. Ти български не разбиш ли, бе, човек? Сто пъти ти повтарям и пак не разбираш. Ама нещо, не се притесняваш, ще повтарям. Проблема ясно наистина е в мене. Нищо, не се притеснявай, нищо. Не разбирам добре явно. Нищо. Ще повтарям. Да продължим нататък. Понеже трябва да знам повече за тебе, кажи ми от какво се страхуваш? Ама честно ли? Честно? Ама труси. От труси хора? Не бе, от труси бе, от труси. Да не се върна в Руси. Значи си от Русе? Да, ама не ми личи, нали? Изобщо не ти личи. Личите. Виж, твоя български ми е малко труден. Ако искаш работата, ще трябва да се потрудиш. Не може ли просто да ме вземеш за сервичорка? За какво да взема? Сервичорка бе, сервичорка. За чорка? Не ли, човек, не разбираш ли? Сервичорка. Как така чорка, бе? Сервичорка. Сервитьорка? И аз ти казвам, бе, човек. Не разбираш ли, бе? Не може да сервитьорка. Позициите са заети отдавна. Имам опция за едно свободно място. Не можеш ли да уволниш едната? Нищо не искам работата, каквото и да е. То работа ще е. Какво ще е работа? Има място за зьорка. За фризьорка? Готов би почвал веднага? Не за фризьорка, за стриптизорка е. Хайде, одобрена си.